в навечерието на Никулден решихме да проверим има ли рибари, дебнещи за шаран, по крайбрежието на българския Дунав край Силистра. Какво е настроението преди обичане от всички празник, а и какво е състоянието на голямата европейска река, даваща хляб на стотици хора? На стоянката, откъдето тръгват лодките за риболов, намираме няколко празни съда, но рибари наоколо не се забелязват. Времето е студено и ветровито и може би това е причината да не се риболува активно. Решаваме да посетим въдичарите, за които климатът е безсилен пред страстта им. Колко са големи рибите, които излизат тук, край Дунава? Ами, тук за разлика от другите колеги рибари, не ги измерваме с ръце да показвам колко са големи, тук ги измерваме на крачки. Всъщност, рибарският фолклор е неизменна част от атмосферата на Дунава и настроението преди празника. Баш рибарен на Силистра с неговите приятели се организират страната за риба и той им казва: страната, рано ще станем ли? Ще станем. Ще вземете ракия, краставици, силистранска кайсиева, краставици, домати, всичко ще вземете ли? Ще вземем. Ами, върлици вземате ли? Аре да вземем, ги загубим някъде. Няма ли шаран? Шарана не. Шаран не, но малко по-едри. Кът, карас, като разпивате в момента бабушки, си затържеше много ядри. Какво е според тебе състоянието на водата? Във водата в момента е в много добро състояние. Не беше както преди с такива нефтени петна. Водата е чиста, но когато почне да идва, почва да влачи разни дървета, корени, пластмаси, ще е такива, но съвсем слабо. Съвсем малко са тез по Дунава. Като общо Дунава е много чист. Няколкото дребни рибки показват, че днес слуката не е приятел на въдичарите и за да разговаряме с професионални рибари, решаваме да проверим лодкостоянката на известния с рибарското си минало Тутракан. За съжаление и тук масово рибарско присъствие липсва. Но пък намираме единствения рибар, който все пак пробвал мрежата си в реката днес – Милена Ламбаджиева. Доскоро единствената жена рибар в този край на реката. 33 години вече съм по Дунава. И ми харесва професията. Харесва ми като работя. Рибите, когато излизат така, като идват. Особено пролетта, има доста риба. И признава, че реката никога не я омръзва. И въпреки нелекия труд, понякога една жена може да намери и романтика в този специфичен и повече мъжки труд. Когато съм излизала, нали, сутрин, тама не сгрява слънцето или вече съм в момента на местото, къде че работя, нали, при нас му викат тона, тама тика и изгрева така, да, слънцето се показва. Присъединилият се към разговора ни Красимир Кънчев, колега на Милена и рибар от 30 години, потвърждава, че от реката човек може да прехранва семейството си, ако обаче е усърден. А на вечния спор дунавската риба ли е по-вкусна или морската, Красимир отговаря почти по-соломоновски, но все пак. Просто в самата река водата е друга, сладководна и мисля, че е по-сладка рибата. В морето е друг вкуса. Ял съм от морето, не ми харесва сега. От морето идва тук, от на тях не ми харесва. Всеки се свикнал с рибата. И... А дали имате някакви ритуали преди да влязат в реката? Кът се кача в лодката и казвам така: Господи, че напред, аз след теб. Това ми е. Иначе с кой крак ще вляза, или нещо друго, няма. А за Никулденската трапеза, напук на общата представа, шаранът за тези хора на реката не е задължителен. Бяла риба ще си направя. Обичам пържена и си я правя с саламура така, с чесън и с копърче. Аз така я харесвам. Ако хвана, нали, ще мога да направя шаран във фурна, но иначе си пържа рибка там, или сомчи, или бяла риба. А за утрешния празник са категорични. Ще останат във къщи и ще празнуват.